Крейзи приятели! Знам, че отдавна не съм правила клипчета, но беше време да направя си някакво клипче, така че да, пак с Мария, съжалявам пак за това, че не може да видите ефектчета, но някой ден ще видите, естествено. Днес реших, както се разбира от заглавието, ще направя friend tag, който трябва да съм с приятелка, да ми най-добрата ми приятелка, но тъй като не мога, да, съжалявам много. Е така. И ако не сте забелязали, вече ще ви казвам crazy приятели, ако нямате никакви проблеми, но аз така ще желая да си казвам в клип. Така, първият въпрос е: как и кога се запознахте? С моята най-добра приятелка Стефи се запознахме всъщност в училище, в първи клас бях, така че кой е любимият ви спомен заедно? Любимият ми спомен е с нея, когато правихме предизвикателства, ядохме канела, ядохме айс сладолед, пихме много вода, ядохме черен пипер и танцувахме някакви странни танци и си слагахме лед на ръката с сол. Ужасно. И ако искате да има клип с предизвикателства, напишете по-долу в коментарите въпроси и предизвикателства и така. Опишете другия с 3 думи. Забавна, втората е прекрасна и третата е, че винаги ме изслушва. Какво по-хубаво от това? Коя е мечтаната ви работа? Тя иска много да стане певица, но всъщност е много добра в математиката, така че иска да стане инженер. Аз не съм въобще добра в математиката, искам да стана актриса. Да. Нещо, което те дразни в другия. Честно казано, не ме дразни ме това, че не си дига много често телефона, но все пак, хайде да мине от мене. Ако можете да отидете някъде заедно, къде щеше да е и защо? Значи преди една година решихме двете, че трябва да ходим до Италия. Не знам защо, просто е така. И искахме да отидем по повода, че имахме една информация, която трябваше да извадим за Италия. И каза, че и от тогава решихме да заминаваме за Италия. Така. Любима вътрешна шега. Честно казано, беше... Тя казваше ми и аз няу и моля ти се. И аз казвам моля ти се. И така. Това е нашата вътрешна шега. На кой му отнема повече време да се оправи? Честно казано, не знам. Но май на мен повече време ми отнема да се оправям. Не знам. Любим сезон на мен ми е, честно казано, зимата или пролетта, защото е по-свежо. Мисъл, на мен е по-свежо, по-студеното и така аз го приемам. Любима песен, любимата ми песен, моята любима песен е I'm Not Afraid, но пък тя я харесва, обаче две също ми е много любима, така че и двете имаме почти еднакви вкусове за музика. Какво е чувството да си приятел на човек, който е обсебен от YouTube? Аз съм по-обсебена от нея, така че не знам какво ще е нейното чувство, когато постоянно и говоря за ютуберите. Токчета или равни обувки? Тя е равни обувки, защото но пък аз съм
и двете. Мисъл, казвам, не харесвам токчетата, но не понасям, не ги мразя. Панталони и Рокли, ще кажа от нейното име, тя обожава панталони, аз Рокли. И панталони от време на време, любимо животно. На мен любимото ми животно е куче, а не е страх от кучета, така че комедия, хорор или чиклит. Комедия, тя е комедия също. Даже може да виждате повече клипове. Android или iPhone. Аз съм iPhone, не знам за нея. Въпреки, че това не е iPhone. След това, любима храна. Тя е вегетарианка, аз съм месоядна, хищник, така че любим сериал. Нямам, честно казано, аз нямам любим сериал. Стефи, може би да има някакъв любим сериал, но не ми е казвала. Любима напитка. Кока-кола, естествено. И на нас двете. Нещо, което ви свърза. Свързва ни това, че сме луди. Аз съм напълно глухо. Не в лошия смисъл, но в смешния смисъл. Второто е, че и двете обичаме да си говорим. Само двете. Да. И това е всичко от въпросите. Надявам се да ви е харесал клипчето. Thumbs up, моля ви, thumbs up. Моля ви, моля ви, моля ви. И се абонирайте за канала ми. Чао!